Изкуственият интелект, разбира се, може да бъде и лекарство, може да бъде и отрова, в зависимост от това как се прилага, в зависимост от това какъв е регламента, по който се прилага. И тук се връщам към изречението, което казах. Доверието, което имаме в алгоритмите. За всеки един изкуствен интелект, най-вече говорейки за машинния такъв, седат набор от алгоритми. Начинът, по който тези алгоритми се конструират, начинът, по който тези алгоритми се експлоатират в практиката, е от огромно значение. И ще дам пример. Мисля, че ако не ме лъже паметта, 2014 година в Съединените щати стана един много голям скандал. Тъй наречените decision support системи или системи за подпомагане на вземане на решения. В конкретния случай говорим за правораздавателната система на Съединените щати, в която работи един продукт с кодово наименование Компас. Няма да разказвам за конкретните случаи, но изкривяването е толкова голямо, че за съвсем дребни нарушения, които по принцип правораздаването не би трябвало да налага наказания, които да са ефективни, Компас предлага тежки ефективни наказания и отказва на 70% от подсъдимите освобождаване под някаква форма на гаранция, било то парична, било то друга. Разбира се, става голям скандал, тъй като това има ефект върху обществото в съответните щати, които споменах, започва разследване и се оказва, че алгоритъмът, който е конструиран, е изключително погрешен. Да не говорим, че той дава и много голям процент на грешка. Как контролираме алгоритмите, как тези алгоритми се създават, как техният жизнен цикъл се наблюдава и коригира. Защото всеки един алгоритъм изисква след известно време някаква промяна, някаква намеса на програмист, който да може да го коригира в съответна степен, в която той греши. И тук трябва да има регламент, тук трябва да има съответно така политика, защо не в някакъв период от време и законодателна инициатива. Друг пример. Една от пречките за активното навлизане на автономните превозни средства е всъщност законодателната рамка. Кой е виновен, когато стане пътно-транспортно происшествие? Програмиста, който е създал кода, компанията, която е внедрила, т.е. автомобилния производител, който е внедрил тази технология, този, който я поддържа, е изключително тежка тема. Възможно ли те по-специфичните професии, които изискват анализиране, било то и един лекар да се превърнат, да бъдат иззети от... Истината е, че те и в момента голяма част от вашата дейност е автоматизирана. Да не я наричам изкуствен интелект изцяло, но да кажем, търсенето на информация, анализа на текст, анализа на изображение и анализа на гласови файлове, които може да намерите свободно в интернет пространството или в специализирани мрежи, затворени мрежи, разбира се, че ще бъде направено много по-качествено от една машина. Това, което машината не може да направи, е емпатията. Това, което машината не може да достави, е чувството и емоцията. Поне не на този етап от човешкото развитие. Да отговоря на въпроса ви така. Ако хората спрат да имат необходимост от емпатия, ако хората спрат да имат необходимост от емоция, чувства, от биохимия в отношенията си, ако така мога да се изразя, да, тогава може би машината ще замени вашата дейност. Аз твърдо не вярвам в такова бъдеще. Аз вярвам в настояще, което, пак казвам, големи медии, без да споменавам имената им, световни медии, които оперират и на територията на България, вече използват много машинен интелект, за да подпомагат дейността си. Да могат да отсяват фалшиви новини, да могат да намират по-лесно и по-точно информация, която е актуална, която след това им дава възможност да бъдат креативни, да направят нещо различно, нещо, което не е мейнстрим и нещо, което не се повтаря. И пускайки телевизора, гледаме почти едно и също винаги. Така че не вярвам в това, че машината ще замени вашата професия. И по принцип човек. И по принцип човек, разбира се. Има дейности, които със сигурност ще доведат до промяна на пазара на труда. Това е неминуемо. Същото се е случило в първата част на индустриалните революции, 18-19 век. Ще има промяна на начина по уменията и знанията, които човек трябва да има, за да може да бъде ефективен за себе си и за обществото. Да, това със сигурност.
знаеме голямата дискусия за Европа, която се в Европа, която се води в Съединените щати за навлизането на автономния транспорт, за това, че 100 000 граждани на Европейския съюз ще останат без работа, визирам шофьори. Не вярвам, че скоро време ще достигнем тази точка, но да, децата, младите хора трябва да се подготвят за бъдеще, което изисква променени нужди и променена необходимост от знания и умения. Това със сигурност. Членове на нашия стратегически център по изкуствен интелект към днешна дата са 32 компании, български компании. Не крия, че по-голямата част от тях са стартиращи компании, тъй наречените стартъпи, и това съвсем естествено и нормално. Млади момичета и момчета, които имат изключителен така естествен интелект и капацитет и които съотделно работят за реализиране на решения в различни области на индустрията. Бих могъл все пак да обобща, че това са някъде около 100 компании в България, които практически прилагат машинния интелект в основно няколко области. Първата област, това е тъй наречения Robotic Process Automation или автоматизиране на някои по-простички процеси с, включително тук казвам и чат-ботовете, така популярните чат-ботове, които навлизат в банковия сектор, в застрахователния сектор, там където трябва да се търси много данни, информация в големи масиви, къде трябва да намерим точно определени признаци, трябва да ги извадим и да ги комуникираме към нашия крайен клиент. Това може да е един всеки един от нас, който е картодържател и депозитар в банка. Другата област, в която се работи активно и машинния интелект има голяма степен на приложимост, това е логистиката, оптимизацията на логистичните процеси, транспортни процеси. Тук има няколко български фирми, които са на, бих казал, световно ниво. Има опити и стратегическият център по изкуствен интелект активно работи за подпомагането им да се иновира и да се прилага машинния интелект в областта на хуманната медицина, в областта на фармацията. Има няколко много интересни български стартъпа, които показаха завидни резултати в последните няколко години. Около 100 български компании, плюс-минус, това е горе-долу бройката, но това са компаниите, които аз лично в голямата си степен познавам. Разбира се, постоянно се появяват нови фирми, така че и нови структури, така че трудно да се обхване. Надявам се, че ще растат като количество и като качество. Някъде гледах ваше участие, да, където бяхте казал, че 47 фирми се занимават с изкуствен интелект. Но това е било преди... Това беше миналата година. Правете сметка какъв е, колко динамично се увеличава, разбира се, стартираме от много ниска база, но колко динамично се увеличават компаниите, които по една или друга форма имплантират машинни интелект в своите продукти. Аз не казвам, че тези компании изцяло работят в областта на машинния интелект и само с това се занимават. Те комбинират машинния интелект с други стандартни средства, с другите стандартна технология, която предлагат.